О, патрола, каква вода докара. Дай назад леко се дръпне. Да бе, назад малко. Много дебело това. Дай така. Там ще ме по-пак. Не, не става. Отгоре. Тук. Дай, той лек. Така че го забере. Не бе, така назад бе. Така назад. Ще ме дърпа. Няма да ти не можеш да почти да отслова. Давай назад, захичи там. Бате, наядахме си, тежи ме, бате! Айде. Не знам, на витарата нещо застана на 3 крака. Видях? Зарели и цвета перозата по това за малко. Аз имам такъв център на тежеста. Ние сме по 120 кг и двамата и като седнем и тя просто не мърда долу. Гледай. Да гледай какво прави. То после ми хвали ласката. Аз съм си и ласките чупи. Не обръщай! Просто ни стане уникален. Тук в тия цялата дължина няма грижи никъде. Но... не само той, действително висок. Сега... Знам, че и ти не го харесваш това и това му приятел... Кое не го харесвам? Аз го харесвам, а не височината само не харесвам. Не само... Знаеш ли що? Не, малко му широчината. Това е проблема. Как че ма малко? Лявата страна е. Ти съм гледал. Сега е важно да как някой.